Нека ти покажа какво представлява Canva. Canva е клауд-базирано приложение за графичен дизайн, в което можеш да създаваш документи, публикации в социалните ти мрежи, за всичките, които се сетиш. Instagram, Facebook, LinkedIn, за WhatsApp, TikTok, Twitter, Pinterest. Може да създаваш публикации, карусел постове, сторита, рилсове, видеоклипове и всичко, за което се сетиш или пък не се сетиш. Ето тук можеш да разгледаш. Можеш да създаваш, дори да си направиш уебсайт, всякакъв вид печатни продукти, презентации дори, можеш да си създадеш лого, можеш да си създадеш абсолютно цялата визия за един свой бизнес. Дизайните можеш да ги създадеш както от безбройните шаблони, които Canva предлага, така и от от бял лист, както се казва, т.е. от нулата да си направиш абсолютно всичко сам. След като си създадеш дизайна, можеш да го споделиш по най-различни начини. Първо можеш да го изтеглиш в различни формати. Защото е празен момент. Първо можеш да го примерно този, да го изтеглиш в различни формати, JPEG, PNG, PDF, видеоклипове, гифове и така нататък. Също така можеш да го споделиш директно в социалните мрежи, като можеш да си направиш и график, с който да си планираш публикациите за месец дори напред, ако си толкова организиран. Можеш да го разпечатиш, можеш да го предоставиш на други хора, за да могат да го коригират или пък само да го видят. Това решаваш ти, можеш да направиш ограничения и изобщо ето можеш директно да го споделиш в Facebook, в Instagram, в Twitter, TikTok, Pinterest и така нататък, и така нататък. Има най-различни възможности, също така в Canva има и много отделни, ето тук ще ти покажа приложения, които работят заедно с Canva, които да направят дизайна ти още по-впечатляващ. Ще ти покажа и други неща в останалите предварителни видеа, така че изгледай ги преди да започнеш работата си, защото те са важни и ще я улеснят. Трябва първо да ти покажа едно видео, в случай, че ти абсолютно никога не си чувал за тази програма или в случай, че си чувал, но до сега не си я отварял и не знаеш за какво става въпрос, така че моля изгледай го. Ще ти покажа как да инсталираш Canva. Единият от вариантите е да отидеш в Google Play, да напишеш Canva, след което просто да натиснеш инсталиране. След няколко секунди приложението вече е готово за отваряне. Трябва да се впишеш по един от изборените начини, да избереш за каква цел ще използваш приложението и готово, вече си в необятния свят на Canva. Другият вариант е да отидеш в браузъра си, да напишеш Canva и да влезеш в самия сайт. Можеш да избереш между безплатна версия, Pro версия и версията, която е за екипи. Отново ще ти даде да се впишеш по един от изборените начини и готово! Един бърз и лесен урок, такъв малко за разтоварване, относно това как да си смениш езикът, който използваш в Canva, ако примерно си го инсталирал някакъв друг език, а пък сега в курса аз показвам всичко на български и ако не можеш да се ориентираш ти е трудно,
предварително направи смяна на езика, за да може да ти е по-лесно. И така, когато отидеш на екрана, на началния екран на Canva, ето тук горе има ето това за настройки. Отиваш на него, натискаш настройки, след което ти се появява информация за твоя акаунт. Профилна снимка, име, имейл и така нататък. И ето тук има език. Когато отидеш на език и натиснеш падащото меню, така, момент, защото ето то се показва горе, може да си избереш от много различни езици. Аз ти препоръчвам да си избереш български за целите на този курс. Хекс кода, това е 16-тичният начин за представяне на цвят в RGB формат чрез стойностите на 3 цвята. Това са именно чрез комбинацията на 3 стойности. По-точно това са количествата червен цвят, количествата зелен цвят и количествата син цвят. Това е просто една теория, която просто като информация да я знаете. А сега набързо ще ви покажа как да си търсите такива цветови палитри в Google, ако не знаете как да комбинирате цветовете. Canva също си има такъв. Значи в Google, ако натиснете цветова палитра на английски, на български, на каквото и да ще ви излязат много резултати. Ето, примерно, ще отидем на тази на Canvas, просто за да ви покажа как работи. Тук може да си качите вие някаква ваша снимка и все едно, примерно, аз съм качила все едно ето тази снимка и по нея, айде ще намеря някаква снимка, я да видя. Ето, пример. Примерно тази снимка ще я кача. Това съм го правила аз. И ето, вижте, той изважда веднага. Изважда кои са тези цветовете, които са най-толериращи в самата снимка. И от тук нататък можете, примерно, разглеждате ги и примерно си харесвате ето тази палитра, отивате на нея, избирате я, изчаквате да зареди. И когато зареди, ето първо виждате, ето това нещо, което е 6 комбинацията от 6 цифри и букви, това е фактически хекс кода. Този хекс код в следващото видео ще ви покажа подробно още нещо за него, как точно се работи в Canva. Сега просто давам информация. И сега, както виждате, тук можете да видите свързани комбинации, които също доближават тези цветове и могат да бъдат комбинирани с тези цветове. Това е основното за хекс кодовете. А пък в следващото видео ще ви покажа как точно се работи с тях в Canva. Ето ни в урокът, който ще ти покажа как точно се работи с цветовете в Canva, или по-точно ще ти покажа всичко относно и свързано с цветовете. За целта съм отворила един празен документ и ето сега, когато натиснеш върху него, тук виждаш ето това цветно квадратче и това е цвят на фона, тук може да си избереш. Натискаме на него. След което, понеже аз тук съм си запазила цветови гами, ги виждаш тези неща тук, но ако ти не си запазил, няма да ги имаш. Броят на възможности за запазване на палитри са различни, в зависимост от това дали имаш безплатния или платения вариант на Canva. И като най-отдолу има и цветове, които са с преливане.
Ето тук, когато отидеш с плюсчето, натискаш плюсчето, ето точно тук е мястото, където ти ще въвеждаш хекс кодовете, за които говорихме в предното видео. Ако примерно ти си избрал един хекс код, копирал си го или си го запомнил, можеш да дойдеш тук и просто да си го пейснеш. И когато примерно аз ще си напиша някакъв, какъвто и да е, F34, C, хикс ли написах, хикс, C, хикс няма, C23. Хоп, и на този хекс код, на този номер отговаря ето този цвят, който ми се получи доста добре, харесва ми. Така, другото нещо, което е, има, аз обаче съм сменила така, основен цвят има и градиент. Когато ти си на градиент, ето близък цвят, който дава, който да си отива, тук има 5 възможности. Откъде? Това е по-точно за позицията на втория цвят. Ето отдясно, отдолу, тук в този ъгъл, по средата с оранжево и така. Разбира се, ако искаш този цвят, тук винаги можеш да го смениш. Пак по същия начин или с движение тук по тази скала. Или отново тук с хекс код, който ще поставиш. Ако ти имаш снимка, която си харесал от някъде и си я слагаш тук в Canva, много ти харесва цвета в тази снимка. Аз примерно тук са на снимки ще потърся нещо хубаво, нещо кейк, примерно ще напиша. Аз търся по-английски думи, защото ми излизат повече резултати. Ето, примерно, сега гледам аз тук, гледам и гледам го това лилавото тук и много ми харесва. И искам да си взема цвета от него. Няма абсолютно никакво значение. Цвят можеш да вземеш и от снимка, която е за платения вариант, но ти нямаш платен вариант, това не е проблема. Как се взима този цвят? Натискаш някъде, където да ти се покаже пак квадратчето с цветовете. Натискаш отново тук с плюсчето, след което в основния цвят обаче трябва да си. Ето тази тук пипетка, я натискаш и с нея отиваш и просто заставаш там върху цвета, който ти искаш да вземеш. Ето аз искам да взема това лилавото, затова с пипетката натискам и ето вижте какво се получава. Аз вече съм го взела това лилаво и това лилаво, ако аз искам да го използвам в някакъв друг проект, мога сега да отида тук и като застане така леко на него, мога да му видя цвета. Цвета му е, кода по-скоро му е 410 А3А. И така аз вече мога да си го запаметя. Ако ми харесва пък, примерно, това розовкото тук. Си натисна на розовкото. Ще му взема и неговия цвят. После ще отида. Ще взема на бялото, примерно. Това бялото тук ми харесва. Примерно, то е някакво даже вижте какво излиза, нали? Те не винаги са така. Както се виждат, нещата не винаги са такива, каквито изглеждат. И така си взимате всички цветове от всяка една снимка, която си харесате, може да си вземете. Другото нещо, което е, ако натиснете на тази снимка и на трите точки след това, ето тук ще видите едно прилагане на цветовете на страницата. Натискате на него и това е другия начин, по който да си вземете цветовете. Пак мога да натисна, не искам този цвят, искам друг цвят. Ето, хоп, ето ти друг цвят от снимката. Не искам и този. Хоп, ето ти друг тогава. Не мисля, че този, ето ти друг. И така можеш, докато те взима основните цветове. Ще ти даде основните цветове от снимката и така, докато не ги превърти всичките и ти не решиш какво точно ти харесва. Ако си вземеш, примерно, един елемент, ето един елемент, хоп, и тук отново и на него може да му смениш цвета. Ето тук има ни предложения. Да, и сега и другото нещо, което искам да кажа, ето примерно тук може да ги вземеш и тези. И тези. Те са готови преливащи палитри. Другото нещо, което е, като отидеш тук на цветовете, отново и отидеш надолу, тук ще ти даде 5 цвята от снимката, която ти е на
която ти си сложил тук в момента на екрана. Ако вземем друга снимка, сложим и нея, примерно тази, натиснем тук, за да ни се появят цветовете и отидем отново. Ето тук отдолу ще имаме и цветовете от другата снимка. Така че начините, по които може да си вземеш цвят и да работиш в Canva, са различни. Както още един път ще покажа къде да си, примерно, ако някъде видиш хекс код на цвят, който ти харесва, къде можеш да си го сложиш и да си го ползваш в твоите дизайни. Ами това е за цветовете в Canva. Надявам се да съм била полезна и този път. Независимо от това какъв тип съдържание създаваш за твоите социални мрежи или за други места за твоят бизнес, много е важно, когато работиш в Canva, да избереш правилния размер за тази цел, правилният размер на дизайните. За целта отиваш в главното, в началното меню и отиваме на създаване на дизайн. От тук вече можеш да видиш най-различни размери на дизайни, които Canva ще ти предложи. Истории във Facebook, публикации в Instagram, видеоклипове за мобилни устройства, както и за каквото изобщо се сетиш, Reel в Instagram и така нататък и така нататък. Ако не го виждаш тук на твоята страница, примерно искаш да направиш корица за Facebook, не го виждаш тук, просто въвеждаш в полето за търсене. И пишеме примерно, ето, още с КО отиваме в корица в Facebook. Много е важно обаче да изберете ето тази корица в Facebook, а не тази, която е Landscape. Защото тази, която е Landscape, е с по-дълъг, на дължина е по-голям дизайна и ще ви реже от дизайна, който си я качите в Facebook. Така че тук може да създадете абсолютно всичко, за което се сетите. Просто ако не го видите, в полето за търсене си въведете думите, които съответстват на вашето търсене. Това е едно видео, в което ще ти покажа как най-ефективно да работиш с Canva, като си подготвиш нещата предварително, които ще ти трябват за дизайна. Така ще бъдеш фокусиран, ще знаеш какво точно имаш и ще работиш много по-лесно и бързо. Ето и отговорът. Какво ти трябва, когато започнеш да създаваш дизайн в Canva? Текст. Най-добре е да си напишеш всичко, което искаш да сложиш в твоя дизайн, предварително в един уърдовски файл, така ще има всичко под ръка и просто ще копираш и ще пействаш, а не на момента да мислиш и да се чудиш какво да правиш. Снимки. Ако са твои, подготви си ги в една папка, така ще бъдат също, винаги ще ти бъдат под ръка, а не да ги търсиш в целия компютър, примерно. Видеа по същия начин в папка. Много е важно концепцията. Много е важно да знаеш какво искаш да представиш и как да го бъде представено то. Но най-важното нещо, което трябва да си подготвиш, когато тръгнеш да правиш и да създаваш дизайни в Canva, това е забавление. Ето и едно видео, в което ще ти покажа как когато работиш по твоя дизайн, да си увеличаваш самия работен плод, така да го кажем, екран, така че да можеш да виждаш детайлите много по-лесно. Начинът е следния. Ето тук, където пише страници, наляво се намалява, надясно се увеличава до 500% може да го увеличиш. И така вече можеш да работиш и ако има някакви детайли, които да са мънички, можеш да си ги видиш по-добре. А също така, ако имаш слоеве и примерно отдолу имаш освен видеа и снимки, отдолу имаш и слой аудио, може просто така да го натиснеш да работи с него. Ако натиснеш тук на продължителност,
Тук ти се оголемява отново, пак може да се оголеми. Също екрана, по същия начин. Това е за удобство за работа. Това, което ще направим в момента е ето този дизайн, който съм избрала да бъде на тема на някакъв коуч, примерно, защото това е доста популярно сега. И преди да започнем, ще ви обясня някои основни неща. Какво е важно за рекламата? Важно е да има грабващо заглавие. Важно е да има добър call to action, т.е. за действие, призив за действие. И също така е много важно и самите изображения да бъдат свързани с самото послание. Не примерно сега тук ние да рекламираме някакъв курс или някакъв, да знам и аз, ретрит или еди какво си и да сложиме примерно автомобил тук, BMW или Mercedes, да рекламираме коли. Нали така? Другото нещо, което е важно и което може да направите можете така да дадете някакво, като че няма време. Призив, нали, който да ги подбутне по-бързо да действат, все едно, че няма време. И така, започваме. Друго нещо исках да ви кажа. Тук сега ще ви покажа няколко техники. Заедно с това как нали, ще ви дам малко неща за малко по-напреднали, не за съвсем начинаещи, защото за мен е важно да не ви дам просто, нали, винаги мога да сложа аз тук един дизайн, примерно ето така, ще сложа примерно някакво сокче, примерно ще намеря снимка на Фанта, нали, смисъл е, разбира се, ви няма да правите реклама на Фанта. Фанта не ми излиза добре, някакъв сок джус ще напиша. Ще сложа примерно тук един сок. Допълнително мога да сложа някакви ягодки. Примерно, ето така. Да сложа примерно някакъв текст. Нали? Примерно. Абсолютно импровизирам и давам някакви елементарни неща. Примерно, жаден ли си? Тоест, нали, просто подреждаме някакви елементи и някакви снимки. Затова реших, че ще ви дам нещо малко по-различно, малко за по-напреднали. И не бойте се, няма да са чак толкова сложни неща. Ето, пример. Но сега ще направим следното. Взимаме си, дублирам си това. Основата на страницата ни е ето този цвят, за тези, които искат и го харесват. Цветът е номер EA0158. Ето това тук, което виждате, което се показва DS EA058. Това се нарича хекс код на цвета и по този код вие може да си търсите цветовете. Всеки цвят има хекс код. Така, какво правиме тук? Какво съм сложила аз тук допълнително? На позиция, като отида, има слоеве и аз мога да видя какво аз съм сложила в този дизайн. Ето това най-отдолу. Слоевете са подредени така, най-горен до най-долен. Най-долу ни е фона. Тук съм сложила аз един елемент, който този елемент е правоъгълник. Така, отиваме на елементи, само ще махна Strawberries. Отиваме на елементи и аз използвам ето тази форма. Само че понеже гледам на
на предната страница. Тя ми дойде тук. Момент, сега ще си я тръпна. Ето тук. И съм я завъртяла ето така. И съм я разтегнала, за да се получи ето този ефект тук на разграничаване на страницата. Ето така. Тези очертания навън няма да се виждат. Сега ще го завърта малко така. Ще го сваля още малко надолу. И ето така. И другото нещо, което съм направила, за да има... да, това го оставям тук така. И другото нещо, което съм направила, за да има по-голям ефект, това е, понеже сега той ми е отдолу, трябва да го търся в слове, защото не мога да го избера. Това е, че съм му сложила граница. Сложила съм му граница с дебелина 12. Сега ще ви, то не е сантиметра, сега ще ви покажа как. И съм му сложила цвят. Ето този цвят EAF-D6. Значи какво правиме? Избирам си правоъгълника, отивам ето тук на границата и си избирам тук граница 12. След което натискам тук, тя ми се появява веднага, от тук и сменявам цвета. По принцип, целият правоъгълник има тази граница от всичките страни, но понеже тези очертания излизат извън дизайна, тя се вижда само тук, точно затова е ефекта. Оттам нататък какво съм направила? Направила съм следното нещо. Намерила съм си снимка, избрала съм си ето тази снимка, която аз съм я потърсила тук, а вие, разбира се, можете винаги да си я потърсите тази снимка в снимки. Примерно аз съм написала щастлива жена или нещо такова, смеещи се жени. И тук гледате, ако има коронката, е заплатената версия, ако няма коронка, може да ги ползвате, но нещо много важно. Нямате право да сложите една снимка без никакъв текст, непреработена снимка, която от социалните медии може да бъде свалена и да се използва. Нямате право, това е правило и на Canva. Просто седи в условията за ползване и е елемент на търговско право. Избирам аз ето тази снимка и я слагам ето тук и я позиционирам, значи натискам или тук на тези три точки и казвам, ако тук мога, на слой и казвам изпращане назад, т.е. точно така, аз искам тя да мине зад моя правоъгълник по-нагоре, след което я намествам. Ето тук ще си я разширя, за да може тук да не ми е празно, ето така, и ще си я наместя, както на мене ми харесва. Ето така. И другото, което ще направя, ще и намаля, момент само да видя на колко е сложено тук, ще и намаля прозрачността. Тук прозрачността съм я направила на 59. Тоест, избирам си снимката, натискаме тук и намалявам прозрачността на 59, за да бъде както е в горния дизайн. Другото нещо, което съм направила. Пак съм си отишла в снимки. Пак съм си написала примерно тук Happy Woman или нещо е такова, или щастлива жена. Аз пиша на английски, защото повече резултати ми дава. И съм си намерила ето тази жена. Намерила съм си я и съм и премахнала фона на снимката. Ако имате платената версия на Canva, вие ще може директно тук да го премахнете този фон. Ако нямате платената версия на Canva, можете да отидете в сайта remove.bg и там той е безплатен, там ще си направите премахване на фона, след което ще си качите снимката в Canva и ще продължите да си работите с нея. Ето къде съм я поставила. Поставила съм я тук в страни, увеличила съм я, защото все пак тя е акцента, все едно това е нашия коуч, все едно това, примерно, ако сте вие коуч, може това да сте вие. Така, както виждате обаче, тази снимка
Тя сега няма проблем тук, защото се връзва с нашия дизайн, но понякога и Canva не премахва фона много добре. Не, това е ризата. Не, всъщност съм се объркала. Това е ризата, но ако имате случай, в който не премахва добре нещата, ето тук има тези изтриване, където се натиска и с четката изтривате. Трудоемко е и трябва много такава ръка, много точна ръка, но не е невъзможно. Така, сега ще изчакам малко, защото аз му зададох пак му зададох действие. Така, окей. Добре, до тук се справихме. Обаче виждате, че тук нещата не са точно както изглеждат тук, нали? Виждате как тук така и тук изведнъж някакси фона не е това, което аз ви казвам, че е. Какво съм направила? Направила съм следното нещо. Нещо, което помага вие да направите един малко по-професионален дизайн, а именно сложила съм градиент. Ето този градиент съм го сложила в черно. Така, кой е този градиент? Момент да видя. Ето тук. Мога на точките. И като дадеме на алтернативен текст, ето тук пише Gradient that fades to transparency. Т.е. той се прелива към прозрачност. Не е изцяло. Така. Търся го тук на елементи и пиша. Момент, че съм на български език. Така. И пиша. Gradient that fades to transparent. Така. Така, защото аз съм на немска клавиатура, затова тук не ми. Ето търсене на градиент. И моя градиент има различни. Има как платени, така и безплатни. А пък моя е, сега ще ви кажа кой точно е. Ще си го потърся в вече използваните. Ето това е моя. Ето го. Безплатен. Лилавичък. Аз обаче съм направила нещо друго. Сложила съм го тук и съм го завъртяла, т.е. да идва посока отдолу нагоре, след което съм си го разтегнала. Сменила съм му, той има два цвята и двата цвята съм му ги сменила на черен. Така, след което на позиция съм го сложила, на подреждане съм го сложила момент да видя колко пъти. Един път съм го сложила назад. Може да си го разтегнете още, за да получите този ефект. И предполагам, чакайте да ви е силно цвета, тук не е. Само секунда. Да видя дали... Да, основният цвет този момент само ще видя тук. Така. Окей. И каква му е? Прозрачността му е 100. Добре, значи... Стил на граница няма нищо. Така, значи просто въпросът е... Ето, може би така съм го изтеглила повече. Да, то се вижда тук. Я да видя. Окей. Така, и тук ще го подсъбера малко. Това всичкото е въпрос на напасване. Въпрос на вашето... Въпрос на това, какво на вас ви харесва. Така. Само искам да видя нещо. Така. 0158. Така. До тук мисля, че няма нищо сложно. Нещата са просто едно след едно се правят. Нали, трябва да има някаква последователност. Другото, което съм направила след това е, вече сложила съм текст. Отиваме на текст. Добавила съм заглавие. Написала съм "Позволи си щастие". Ето така.
Позволи си щастие. Момент, че не виждам какво пише. Щастие. Така. Добре, сложила съм му какъв фонт? Сложила съм му фонт, т.е. шрифт форум. И съм го направила на 99,2 му е размера тук. 99,2. Така. Сложила съм му не е цвета бял, а ето този EAFDE6. Момент. Сега ще ви покажа още нещо. Така, и вижте какво съм направила. Първо, че съм го подредила отдясно. Така, и второ, ето тук, където е тази стрелка нагоре и надолу, аз съм му събрала редовата разредка. Защото иначе е много раздалечено и не е красиво. Направила съм я на 0,74. На 0,74. И тук ще я направя същата, за да може вие да си го направите после същото, ако искате. 0, бягам и ще го напиша ръчно. 0,74. Ето това тук съм го посъбрала и съм го преместила ето така тук да влиза в този, виждате ли този лилавия правоъгълник, квадрат, който се появява, да е на края на този, да не излиза от него. След което съм сложила някаква друга основна информация, т.е. добавила съм, тук като пише добави заглавие, момент, че го добавих не както трябва, ето тук, пак съм го подравнила от дясно, и съм го изравнил и го изравнявам заедно с другия текст. И за да не го преписвам сега, просто ще си го копирам този текст тук. Разбира се, текста ще си бъде, това всичко, което съм сложила тук е примерно. Разбира се, текста, който вие ще сложите, ще бъде вашия текст. Ето. И друго нещо. Кликам на този, ако искам да не търся сега кой му е шрифта, колко е голям, какъв ефект съм му сложила, натискам тук, отивам на тук на тази, как се казва това, като мече, такова за боядисване и кликам на другия текст. И вече получавам това, което имам като зададено тук. Сега ще ви покажа, сложила съм ефект, как се слага ефект на текст. Ето тук какъв ефект съм сложила. Не, тук няма никакъв ефект, но тук съм, момент, мисля, че тук имам точно така. Ето тук съм сложила ефект сянка. Така, сега идвам тук и му слагам без ефект. За да ви покажа как. Натискаме в текста, слагаме ефекти и аз съм сложила, тук избирате каквото искате. В случая съм избрала сянка и надолу, ето тук може да смените цвета на тази сянка, може да смените ориентацията, може да я замъглите, може да смените прозрачността, както може да смените и цвета. И аз този цвят съм го сложила цвета, който е розовият цвят. Ето, защото така се откорява повече. Следващото нещо, което съм сложила, това е този текст тук. Ето, ще го копирам, ще го смъкна, включи се сега. Тоест, това ни е призива за действие, като аз искам да кажа, че аз не съм специалист по тази част и нещата, които съм дала като текст, като заглавие, като тези неща, не твърда, че тези неща са много, така, чудни. Смисъл, със сигурност могат да бъдат и по-добри от към съдържание. Казвам от към текст. И последното нещо, което все още не сме направили тук, е ето този, внимание, местата са ограничени, т.е. даваме им така, една припряност. Как съм я направила? В елементи съм си избрала, в форми съм си избрала ето това. Аз понеже гледам от другата се отива там, ето тази форма. Тази форма, завъртяла съм я леко. Така, малко съм си я разтегнала на тук, да стане малко по-правоъгълна. Ето така, малко примерно съм я посъбрала. И когато кликнете вътре на нея, не е нужно да слагате,
текста, ходите в текста, може веднага да пишете. Ето какво съм направила. Написала съм внимание с главни букви. Сега ще оправим внимание. Удивителна. Местата са ограничени. Местата са ограничени. Аз обаче трябваше да му... Така. Кой беше? Робото ли беше? Робото. Той на вниманието трябва да го сменим. Така. Робото. И какъв му е размера? 43,7. Ето така ще го маркирам. Ще отида тук 43.7. И цвета му е пак същия, който съм сложила на текста. Ето този. Внимание. Да. Всъщност цвета на текст, цвета на текста е този. Ето тук, цвета на текста е този, а цвета на долната част е този. Я да видим сега какво стана. Внимание, местата са ограничени и тук съм сложила ефект. Ефект фон. Аз просто съм... Не. Добре, ето. Този път не съм направила това. Добре, това е единия вариант. Другия вариант е следния. Текст, добавяне и пишеме. Сега ще ви покажа какво съм направила. Всъщност, внимание. Нищо, показвам ви два варианта. Така. Внимание. Удивителна. Местата са не, чакайте, те не искам да се сглавам всичките. Местата са ограничени. Така. Ето тук ще го изтегля. Така, обаче, понеже той не ни се вижда, момент само така, 40 колко беше, я да видя, 43,7, момент само, 43,7 и тук на ефекти съм дала друг ефект, който е ефект фон, след което на този ефект фон аз съм му задала ето този цвят, след което, момент, само секунд, така съм му променила обхвата. Местата. Ето тук имам грешка местата. Тук съм го свалила това надолу. Ето така. Стана вече правоъгълно. И какво съм направила? Сигурно съм болднала текста. Я да видя. Да, чакайте само малко да го изтегля. Ето това е. Значи, в крайна сметка ви... Да, може и... Ето го. Момент да намаля. Така че, просто без да искам, аз ви показах два варианта. И това е смисъл. Ето малко ще го сваля надолу. Смисъл, това е една, според мен, доста добре изглеждаща реклама. Казвам пак, текста не държа да бъде същия, който съм ви показала. Просто аз ви показвам основни неща, с които вие да можете да си направите нещо по-различно.